В техноклас има 18 различни процедури за планиране. И набързо искам да ги разлистиме, за да уточниме за какво става въпрос. Обемно планиране на производство, това е обемното планиране, което вече коментирахме. Календарно планиране на материалния поток, това е второто планиране, което коментирахме. Симулационно календарно планиране. Традиционното календарно планиране формира календарния план за производството и по този календарен план се изпълнява производството. Симулационното календарно планиране позволява да се направи алтернативен план при алтернативни условия в алтернативно пространство. Тоест, без да пречиме на календарния план оперативно, с който работи производството, да може да се направи паралелен план и това може да бъде за нуждите на някакво проектно развитие на фабриката, за нуждите на планиране на разходите, планиране на доставките при определени условия примерно за следващия календарен период. Календарно планиране напред. Календарното планиране напред работи обратно на традиционното планиране. Значи традиционното планиране как работи? Имаме срок, който е регистриран в поръчката и планирането тръгва от този срок назад и разпределя кой цех какво трябва да направи, така че този срок да бъде спазен. Какво трябва да направи, кога естествено. При календарното планиране нещата тръгват от текущото състояние на наличности и напред разполага във времето ордерите за производство. Календарно планиране с възможни замени на материал. Това е планиране, което позволява, ако технолога е въвел алтернативни материали на основния материал и в момента, в който планирането подневното балансиране стигне до дефицит на определен материал, тогава почва да прави баланс на всеки един от следващите материали, които са в списъка като възможни алтернативи. И ако намери наличност от някои от тези материали, тогава пуска ордер за изпълнение именно с този материал. Календарно планиране с отчитане на производствения ресурс. Това е планирането, което отчита ресурсите на цеха. Обърнете внимание, не говорим за отчитане на ресурса на конкретна машина, макар и конкретна машина също може да бъде разгледана като ресурс, а ресурсите, които се определят във всеки цех. Като ресурс може да бъде ресурса на определена линия или на определен участък, всичко в зависимост от спецификата на предприятието. Планиране в проектно производство. Това е планиране, което е в предприятие, чието производствен цикъл започва с разработването на проект, който преминава в производство. Това беше разработено във връзка с проектите, които изпълнявахме за РКК Енергия. Това е завода на руснаците за производство на космически кораби. И понеже производство на космически кораби е именно такова проектно производство. Всеки кораб в началото е проект, който се конфигурира, създава се документация и преминава в производство. Статично планиране на производството, това е планирането, което позволява да се направят бързо инженерни разчети, т.е. да може да се конфигурира производствена програма и на база на така конфигурираната производствена програма да се направят разчети. Какви възли и детайли в какво количество трябва да бъдат произведени за изпълнение на тази програма, какви материали са нужни, съпоставка с наличностите в склада, как се натоварват работните места, как се натоварват машините, на каква сменност трябва да работи всяко работно място, колко специалиста са необходими за изпълнението на производствената програма.
с какво натоварване се предполага да работят различните работни места. Влизаме в оперативното планиране. Оперативното планиране на производство в цеха APS планирането. Това е планирането, което разпределя работата по машини и хора. После ще се върнем отново на това как работи това планиране. Планиране на операциите за сложен монтаж. Това е пак планиране за цех, но това е за цехове на тежкото машиностроене, където операциите по монтаж заемат дълъг период от време, прямо няколко месеца, и от съществено значение да се планира и да се управлява на ниво операция монтажа на сложни изделия. Планиране на MRP-APS, производство с кратък цикъл, това е примерно как изглежда планирането в производство, да речем, от типа на печатна полиграфия. И планиране на MRP-APS в машиностроенето. Ще разгледаме каква е особеността на съвместното планиране на MRP-APS. Освен тези три нива на планиране, има още други планирания, които също са свързани с планирането на производството, които проистичат от планирането на производството. Това е планирането на режещите инструменти, планирането на екипировката, планирането на ремонтите, планирането с инструмента навигатор, който ще покажем как става, симулиране на бизнес процесите на предприятието и планиране в управляваща компания или холдингови структури. Всички тези 18 планирания се поддържат в Техноклас. Не трябва да има притеснение. Никого не задължава непременно да използва всички. Във всеки проект, всяко предприятие използва тези планирания, които съответстват на неговата специфика. Как работи планирането с отчитане на производствения ресурс? На този слайд, ако приемем, че това е календара, това са дни от месеца, това са ордери, които вече са разположени в цеха, а бялата линия показва колко процента от ресурса на цеха в този период от време е свободен. И примерно ето тук има 3 ордера, които практически на 100% запълват. Няма ресурса, няма свободен ресурс. Тук има прозорец и имаме 1/3 от ресурса свободен. И сега, появява се нов цехов ордер. Този цехов ордер, ако сме разрешили да се дели, системата намира прозорците в календара, в които може да ги разположи, или ако неговото изпълнение не допуска изпълнение по части, то намира прозорец, в който може да разположи целият ордер. По този начин се гарантира планът да съответства на ресурсите на предприятието. И другото, което е, работейки с такова планиране, знаем с достатъчна точност кога може да се очаква завършване на поръчката. Това планиране е свързано и с баланс на материалите. Тоест, когато един ордер се постави, влезе в плана на цеха, той, изпреварвайки следващ ордер, на който е нужен същия материал, от който ще се изпълни този ордер, обърнете внимание тук как се появи потребност и наличност, която е налична и може да започне ордера, но той взе материала на друг ордер, който вече е в производство. За да не се допуска подобна ситуация, системата прави баланс към периода, към срока за доставка на материала. Ако този баланс е положителен, ордерът може да остане и да се изпълнява. Ако той е отрицателен, то тогава трябва да се планира доставката на материал
и ордерите се изместват във времето. Тоест, те чакат изпълнението на доставката и тогава от този момент нататък се търсят прозорците в календара, в които могат да бъдат разположени ордерите. И като резултат календарния план, това е списъка от възли, детайли, тяхното в количество, дата на която трябва да бъдат насочени към цеха, датата на която цеха трябва да е готов и да ги предаде на следващия цех, кой е цеха, който отговаря за изпълнението. И естествено тези ордери можем да ги видим в календара, червената линия е текущия ден и виждаме в Gantt къде са разположени тези ордери. Това е друг вариант. Коментирахме за това как се вмъква ордера за доставка. На първия слайд е пример за производство на елементарно изделие. Обърнете внимание, че в дадения случай етапите на производство се застъпват. Това е управляем показател, колко да се застъпват различните етапи на производство. Ето тук казва, няма никакво застъпване. Но в случая, когато се оказва, че материал, от който трябва да започнем да работим, дефицит нямаме наличен, то тогава системата най-напред планира доставката на този материал и чак от момента, в който доставката е планирана да бъде в предприятието, започва разполагането на ордерите за производство. По този начин измества изпълнението на цялата поръчка във времето. Друг момент, който е съществен, е управлението на приоритетите. Ако има две поръчки, които вече са разположени във времето и се появява трета, чието приоритет е по-висок, то тази поръчка се разполага в плана на предприятието, а поръчката, която отпреди това е била, се отмества в зависимост от производствените възможности на предприятието. Естествено, отмествайки тази поръчка, ако нейният срок минава зад срока, който е указан в клиентската поръчка, автоматично изпраща съобщение на съответния търговец да договори с клиента новия срок. Резултата от планирането, това са ордерите и това е графична интерпретация на ордерите за производство. Ето това е поръчката, сините са планови ордери за производство, тъмносините са ордери за доставка, зелените са материали или полуфабрикати или готови детайли, които вече са готови налични, червените са ордери, които са пуснати в производство. И отново разглеждаме, това са примери. Този пример е от завода за комбайни в Ростов. И това е план за производството. Обърнете внимание, тук има висока степен на застъпване на производството. Защото ако чакаме пълното завършване на ордера, за да започне следващия, сроковете се удължават неоправдано. Това е пак същия пример, като поръчката е разделена на лотове и системата е планирала всеки от лотовете, кога, какво по този лот трябва да бъде изпълнен. И това е пак същия план, обаче при планиране с отчитане на ресурсите. Виждате как ордерите вече са разместени във времето, в зависимост от запълването на ресурсите на съответния цех. Това е фактически пример с планове по цехове, като те са разположени в съответствие с ресурсното натоварване на цеха.
Следващия пример е от Новосибирски стрелочен завод. Произвеждат ЖП стрелки. И това е пример за планиране без отчитане на ресурсите. В дадения случай имаме 2 лота и системата е планирала по тях какво трябва да се произвежда. А тук за някои от детайлите на изделията е оказан ресурс в определен цех и виждате как системата ги е разместила във времето, така че да намери свободен ресурс на цеха. И това е вече за различните цехове как се променя. Тук искам да обърна внимание за темата планиране на привлечен производствен ресурс. Това е случая, когато производственият ресурс на предприятието е недостатъчен и се привлича производствен ресурс от друго предприятие. Примерът е от Кливер в Калининград. Това е предприятие, което произвежда плаващите платформи за сондиране в моретата. И когато се изпълнява голяма поръчка, техният ресурс на заварчици е недостатъчен. И те привличат други фирми, в които има заварчици, на площадката, защото изделията са огромни, не могат да бъдат разпръснати по предприятията на подизпълнителите, за подпомагане на изпълнението на поръчките. И ето това е пример на план, това е ресурса, който е необходим на предприятието за изпълнението на определена поръчка. И понеже ресурса на предприятието е 500 единици на ден, и виждате, никой ден няма над 500. Обаче, привличайки 900 единици, довеждайки ресурса до 1400, плана вече се свива почти на половина и ни показва кой ден колко ресурс ще ни бъде необходим при така направеното планиране. А тук показва разделянето, колко от ресурса за съответния ден е планиран за хората от завода и колко от ресурса е планиран за подизпълнителите. По такъв начин може гъвкаво да се управлява участието на подизпълнителите. И ето, като графика на Гант, как се променя плана. Тук отгоре е само със собствен ресурс, а тук е с привлечен ресурс. И тук идва един такъв въпрос. В зависимост от това колко допълнителен ресурс привличаме, с колко дни съкращаваме срока на изпълнението на поръчката. А това е същото, но в пари. Отдолу колко пари ние ще похарчим, за да заплащаме на подизпълнителите и колко пари предприятието ще спечели от съкращаването на сроковете. Очевидно, тук е точката на насищане, след която колкото и допълнителни ресурси да вкарваме в производството, нищо няма да се промени като срок за изпълнение.